Еремия, 3 глава. Казват, ако напусне някой жена си и тя се отиде от него и се омъжи за друг, ще се върне ли той пак при нея? Не би ли се осквернила съвсем земята? А ти си блудствала с много любовници, но при все това върни се при мене, казва Господ. Повдигни очите си към високите места и виж къде не са блудствали с тебе. По пътищата си седяла да ги чакаш, както арабин в пустинята, и си осквернила земята с блудството си и с злодеянията си. По тази причина дъждовете бяха задържани, не валя пролетен дъжд, но все пак ти имаше чело на блудница, отказваше да се срамуваш. Няма ли да викнеш от сега към мене, Отче мой, ти си наставникът на младостта ми? Ще държи ли той гнева си завинаги? Ще го пази ли до край? Ето, така си говорила, но си вършила злодеяния, колкото си могла. Пак в дните на цар Йосия Господ ми рече: видя ли ти какво стори отстъпницата, дъщерята Израилева? Тя ходеше на всяка висока планина и под всяко зелено дърво и блудстваше там. И рекох: като направи всичко това, тя ще се върне при мене, но тя не се върна. И сестра й, невярната Юда, видя това. И видях, че когато заради всички прелюбодейства на отстъпницата, дъщерята Израилева, аз я напуснах и й дадох разводно писмо. Сестра й, невярната Юда, пак ми се оплаши, но отиде и тя да блудства. И с невъздържаното си блудство тя оскверни земята и прелюбодейства с камъните и дървата. А при всичко това сестра й, невярната Юда, не се върна при мене с цялото си сърце, а с притворство, казва Господ. И Господ ми рече: отстъпницата Израил се показа по-праведна от невярната Юда. Иди и прогласи тези слова на север, като речеш: върни се, отстъпници, дъщи Израилева, казва Господ, и аз няма да сторя гнева си върху тебе, защото съм милостив, казва Господ, и не ще паза гняв завинаги. Само признай беззаконието си, че се станала престъпница против Господа своя Бог и безогледно се отивала при чужденците под всяко зелено дърво и че не си послушала гласа ми, казва Господ. Върнете се, чада отстъпници, казва Господ, защото аз съм ви съпруг и ще ви взема един от град и двама от род и ще ви въведа в Сион и ще ви дам пастири по моето сърце, които ще ви пасат съзнание и разум. И в онези дни, казва Господ, когато се умножите и нараснете по земята, няма вече да се говори ковчегът на завета Господен, нито ще им дойде той на ум, нито ще се спомнят за него, нито ще идват при него, нито ще се прави това повече. В онова време ще нареката Йерусалим престол Господен и всички народи ще се събират в него, в Йерусалим, в името Господне. И няма да ходят вече според упорството на злото си сърце. В онези дни Юдовият дом ще ходи с Израилевия дом и те ще дойдат заедно от северната страна в земята, която дадох в наследство на бащите ви. И казах: как да ти поставя сред чадата и да ти дам желаната земя? Преславно наследство на много народи. Още казах: ти ще ме назовеш Отец мой и няма да се отвърнеш от мене. Наистина, както жена изневерява на мъжа си, така и вие ми изневерихте, доме Израилев, казва Господ. По високите места се чува глас, плачат и молбите на израиляните, защото извратиха пътя си, забравиха Господа своя Бог. Върнете се, чада отстъпници, и аз ще ви изцеля от отстъпничествата ви. Ето, ние идем към тебе, защото ти си Господ нашият Бог. Наистина, напразно е очакваното от хълмите и от многото планини спасение. Наистина, в Господа нашия Бог е спасението на Израил. Защото онази мерзост поглъщаше труда на бащите ни още от младостта ни, овцете им и воловите им, синовете им и дъщерите им. Да легнем в срама си и да ни покрие нашия позор, защото сме съгрешили пред Господа нашия Бог, ние и бащите ни, от младостта си чак до днес и не сме слушали гласа на Господа
нашия Бог.